Здравейте, колеги! Доктор Миндов е. Отново сме заедно. Отново предстои отчитане близо една година след последните електронни отчети. Вече имаме нов начин на отчитане. В първият етап, който се подава в началото на месеца, днеска е 1 септември, ще ви запозная в общи линии как може да протече това отчитане по електронен път. В случая ще използваме браузърът Mozilla Firefox. Отваря се браузърът. На бутона Search написваме NZOK PIS. Enter. Ето тук бутона вход към NZOK PIS. Директно ви вкарва без прехвърлящи бутони. Цифровия сертификат ви е зареден в компютъра. Така наречената флашка с цифровия подпис е сложена в USB изхода на компютъра. Натискаме вход с цифров сертификат. Предупреждава ни, че трябва да го сложим. Ние сме го сложили вече. И сега ще въведем паролата, която всеки от вас знае. Окей. Сега трябва да се зареди. Изчакваме да се зареди профилът и вече сме в моят профил. Сега ще се отворя този екран. Предварително съм подготвил отчетите, които при всяка програма индивидуално. Те са в случая два. Амбулаторните листа, Win, така амбулаторни листа, това е XML-ския файл, основният отчет. И KR или KP, това са профилактичните карти, които също трябва да качиме в системата PIS. На трето место отчета по член 37, който изпращаме в случая по имейл, тъй като все още не се изпраща в този вид, който е подписан в касата. Сега нито амбулаторния отчет, нито профилактичните карти трябва да бъдат предварително подписани с електронния подпис. Тоест, те са както са генерирани от програмата, виждаме ги два файла, не компресирани. Така, отваряме пак нашия сайт, натискаме онлайн отчети, горе вляво бутона. Така, и тук има едно бутонче, нов файл. Натискаме нов файл и то ни пита да го заредим. Откъде да го заредиме? Браузър. Ето, няма избран файл. Пита ни откъде. Ние търсиме на работния плод папката отчет 08. Намираме папката отчет 08. Само секунда. Отчет 08. Ето го. Зареждаме първо амбулаторен лист. Кликваме и той се зарежда. Ето го зареден в момента. Дясно до браузър. Тип на файла. Сега тук се изкарват. Трябва да бъде амбулаторен отчет на ИМП. Това е така наречен XML-ски отчет. Сега тук следва един странен бутон кодировка Windows 1251 или UTF-8. Сега какво да избереме? Не знаем каква е кодировката. Отваряме файла, който е в случая XML-ския. И тук горе в самото начало, след като се отвори файла, пише Windows 1251. Виждате го. Тоест, това е кодировката, която трябва да въведем. Затваряме файла. Влизаме пак в PIS и избираме от опцията избор Windows 1251. Следва качване на файла. Сега се зарежда Java Applet. Трябва да имате Java програмата инсталирана. Ето е символ, който няма Java. Трябва да си сложи последната версия на Java. В случая Windows 7. И с 10 предполагам няма да има проблеми. Почва да се върти тук един странен Java символ, че го качва. Тук нещо казва дали да продължиме, че има някаква несигурност. Няма проблем. Продължаваме. Зарежда го. И долу се отваря, ето файлът, виждате го заредене. Пак иска да продължиме. Така. Следва да се подпише.
Тук изкарва някакво системно съобщение, което го потвърждаваме и след въвеждането на пин кода на електронния подпис. Но така, зареждаме си паролата, тискаме бутона напред и чакаме. Подадения файл има съобщение успешно подписан. Казваме ОК. Следва следващия бутон изпращане на файла към НЗОК. Натискаме тук. И файлът е изпратен. Я да видим какво е. 1 септември амбулаторен отчет подаден за обработка. Т.е. ето това е съобщението. Виждате отдолу успешно обработен. Чакаме да бъде успешно обработен. Следва подаването на картите от юли месец, от 7, сега сме 9, значи август още не са готови, сега подаваме от 7 картите, даваме подаване на нов файл. Така, търсиме файла, тук вече директно ни хвърля в това, ето го КП файлът, именуван, това са профилактичните карти от юли месец. Зареждаме ги, ето ги заредени, тип на файла, карта за профилактика на ЗОЛ над 18. Маркираме с ляв бутон на мишката. Сега кодировката, не знам, трябва да проверя, не помня вече каква беше. Отваряме самия файл и виждаме, че кодировката е, в случая обаче, е UTF-8, което означава, че и там трябва да бъде UTF-8. Отваряме браузърът, така, тип на файла, UTF-8 и пак бутона качване на файла. И започва Java-та да върти. Също в момента тя го подписва. Тук пак продължи. Даваме един бутон. Така, ето това. Тук подпиши. Кликваме върху него. Избор. Така въвеждаме пин кода. Следва бутона напред. Чакаме малко. И дава успешно подписан. Казваме ОК. И следвате ето горе този бутон. Изпращане вече го качваме. В момента е подписан и го качваме на сървърите. Така, да видим какво се е случило. Сега в момента и двата файла чакат подаден за обработка, подаден сега. Тук трябва да се изпише успешно обработен. В случай обаче, ако има някаква грешка, ето карта за профилактика, виждам грешка, когато съм подавал юни месец, преди 3 месеца, има една грешка. Ето грешка при прочитане на данните. Тук се появява една лупичка. Това е само когато е грешка и се отваря. Кликваме върху лупичката и се отваря един нотпак и дава грешките. Какви са грешките? Евентуалните грешки. Четеме и отстраняваме. Ето, примерно, тук има един грешен амбулаторен отчет. Успешно, ето, завършил с фатални грешки. Много интересно да видим каква е фаталната грешка в този амбулаторен отчет. Кликваме върху лупичката. Окей, и четеме. Пациента с ЕГН ЕДИКОЕС и амбулаторен лист в полето код на клинична пътека, така няма издадено. Тук в случай е била амбулаторна процедура, но тогава даваше грешки. Когато владеш амбулаторна процедура, а не клинична пътека, го изхвърляше с грешки. Сега вече това няма да се случва. Но тогава имаше проблем с амбулаторните процедури при качването им в ПИСа. Чакаме тук обикновено няколко минути. Сега картата за амбулаторни отчети първо и профилактиката. Този го може да пробваме последния начин с десен бутон, да рефрешнем страницата или да кажем да минем на друга страница и пак да влезем в списък с подадени файлове. Така, ето вече картата ни е обработена от 1 септември. Така, амбулаторният отчет подаден за обработка. Амбулаторният отчет, картата вече е минала обработка. Все пак изчакваме. Ако се появят някакви грешки, натискаме лупичката, четеме и според това, което ни е изпратено като съобщение, коригираме. И за сега това е. Надявам се да съм ви бил от полза и желая ви приятен ден.